Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте ни изпратили. Емил Илиев изпраща няколко въпроса. Първият от тях е свързан с Михаел Шумахер. И една тема, която според мен ще остане вечна във Формула 1. Дали Михаел Шумахер в крайна сметка не беше мръсен пилот? Защото инцидентите с Дейман Хил през 94-та и с Вилньов през 97-ма година, според много анализатори, са предизвикани умишлено от Михаел, за да изхвърли своя конкурент. Значи, според мен, наистина това ще продължи да се коментира много-много години. Моето лично мнение по въпроса е, че Михаел беше изтъкан от желанието да успее. В живота си, в работата си, неговата работна етика абсолютно еталон в историята на Формула 1. Той никога не е бил човек с абсолютно, как да кажа, каквото и да е съмнение относно неговата лоялност, честност и каквито и да са други качества. В кокпита, както казва Рос Браун, той беше различен, беше пилот, който, както и Сена в някаква степен, беше готов на всичко, за да победи, да спечели, и според мен това, което се случваше в подобни случаи, и не само с него, е огромната вътрешна енергия и желание да спечелиш, да победиш и дори да не оцениш по възможно най-добрия начин ситуацията. Защото и в двата случая той виждаше как съперника е по-бърз от него, как ще излезе, и той инстинктивно се опитваше да го спре. Значи, не мисля, че дали това може да се определи за умишлено, е друг въпрос, но действително, когато човек слуша и чете разказите на Рос Браун за тези събития, той е винаги бил толкова близо до Михаел, той си дава най-ясна сметка какво точно наистина изпитвал Михаел, как той е виждал ситуацията. Защото, примерно, след катастрофата с Вилньов, нали, той влиза в бокса бесен, как и възможно той ме удари, нали, когато му показват кадрите, и той просто забръзва, защото той тогава си дава сметка какво точно се е случило. Горе-долу и с култарт историята на Монца, нали, 98-ма година, когато го успокоявате, едва му спряха да нахуя в бокса на Макларан. И това са неща, които съществуват в човека, които, как да кажа, ги има. Сега, цялостното представяне на Бенетон през 94-та година може да бъде оспорено и е оспорвано от много хора, че колата не била съвсем легална и така нататък. Окей, но това първо абсолютно не е доказано. И второ, то проистича от, как да кажа, от очакването, че няма как Уилямс и Сена да бъдат победени. Ето точно това се случваше в началото на шампионата. Нещо би трябвало да има, а не е така. В смисъл, за да кажеш, че нещо е в крайна сметка умишлено направено, то трябва да бъде доказано. Няма такъв момент. И според мен това е една така различна страна от личността, нали, на Шумахер. И не бива да бъде съден, да бъде определен с едно или с друго определение, както всеки един пилот в историята на спорта може да има някакви подобни действия, които да бъдат спорни. И в момента, и в миналото. Просто не бива да се гледа по такъв начин на някой, който действително е бил еталон и ще остане в някаква степен еталон в историята на Формула 1. Защото това, което Шумахер постигна, не само като пилотиране, бих казал като начин на работа в отбора, ще бъде помнено и ще бъде сравнявано с това, което постигат неговите наследници. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.